150 души от шуменската болница са заявили желание да се ваксинират. По информация на телевизия Шумен, обаче, на този етап най-вероятно ще има възможност за иммунизация на около половината от желаящите. Вакцинацията в областта ще започне на 28 декември, ден след официалния старт в страната. Очаква се първите близо 10 000 дози да пристигнат у нас най-късно на 26 декември. Имунизациите ще продължат с още доставки веднага след нова година. Първите ваксини са за лекарите и медицинските сестри, които са на първа линия в борбата срещу COVID-19.